Експедиция Атлантис 2016 година. Ден 59, как сме тръгнали от Русе, България на 7 май. В момента сме изминали 5279 км и се намираме в Португалия. Отсреща е Испания, а това е язовира, който свързва двете страни. От тук до тук, т.е. първо, преминахме през Испания около 800 км и през един от прочутите поклоннически маршрути Сантьяго де Компостела или Камино де Сантьяго. Оттам се спуснахме тук към Испания, към Португалия и цялата Португалия ще минем през най-западна точка на Европа, през Лисабон. От Лисабон се спускаме отново към Испания, към Тарифа и оттам към Мароко. Времето тук в Испания е доста горещо и в Португалия в момента. И така маршрута ни продължава леко по леко напреди и смятаме, че след около 10 на 11 дни вече сме бъдем в Мароко. Ето е колията, любова се на пейзажа. Това нагоре е Португалия, а тази река е граничната, която разделя Португалия и Испания.